Здравейте, любители на шахматната игра в България! Намираме се в град Сливен за трети път и ще ви срещнем с изключително интересна личност днес. Трябва да ви кажа преди това, че той е човекът, който превърна училищата в град Сливен буквално в шахматни клубове и мога спокойно да го нарека най-големия шахматен пропагандатор за последните 2 години в България. Дами и господа, за мен е огромна чест днес да ви представя в нашия канал Константин Мацински. Здравей, много ми е приятно, благодаря ти за поканата и доста сериозна визитка ме направи, не знам дали ще оправда очакванията. Аз съм сигурен, че вече си ги оправдал. Аз също искам да ти благодаря, че се съгласи да дадеш интервю за моя канал, въпреки че напоследък интервюта станаха по-редки. Сега по традиция, предполагам, знаеш, първият въпрос, който ще ти задам е да разкажеш как по принцип ти се научи, как се запали по шахмата, кой ти беше треньор и така. Значи няма да се връщам много назад в миналото, защото сега да кажем, започнал съм да играя от 4 годишен, но по-сериозно към 12 години започнах. И то си имаше традиция пред блока, в който живея. Там често се събират хора, които играят и ние бяхме деца тогава. Те с един голям шах и ние малките с по едно малко магнитно шахче покрай тях. И гледахме да откраднем нещо общо взето от този занаят. И така, лека по лека, всеки ден, после покрай училище, покрай тия училищните първенства между градовете. По-нататък имах и треньор, срещнах се с майстора на спорта от Сливен, Петър Гандев. Поздрави и да е жив и здрав, 90 години мисля, че направи тая година. Да е жив и здрав. Дуаен, наистина най-възрастния. И той беше мой първи треньор. Сега трябва да кажа много голямо благодаря, защото той абсолютно безплатно, абсолютно безвъзмездно нас занимаваше мен и още други деца. По-късно се срещнах и с господин Бенко Русев, който и до ден днешен мога да нарека мой треньор, човека, който ми е дал страшно много, човека, благодарение на който съм треньор аз самия и благодарение на който имам клуб. И по-нататък съм работил, разбира се, с международния майстор Димитър Карапчански, също огромно благодаря, за съжаление не е между живите вече. Спас Жухаров, също международен майстор, и общо взето това са хората, които са оставили някаква следа в моя шахматен път. Това е, и в момента сам се занимавам, нали, не съм спрял да се усъвършенствам като играч. Нали, не съм на някакво високо ниво, но просто се стремя да поддържам форма и да не спирам, както се казва. Понеже ти каза, че в момента чувстваш, че не си достигнал така високо ниво според себе си, това, което смяташ за високо ниво, бих искал да те попитам, кога реши, че е време да преминеш от другата страна и да спреш да бъдеш активен шахматист и реши да станеш тренер? Сега аз по принцип, както бях казал и в едно друго интервю, винаги съм имал идеята да се занимавам с деца. Просто това ми е като желание, като мечта дори ми беше. Да се опитам по някакъв начин да бъда полезен. Аз по този начин виждам смисъла даже и смисъла на живота, мога да кажа. Да бъдеш полезен на другите по някакъв начин. И особено на децата на подрастващото поколение, което е бъдещето, фактически. Може би ще да стане доста по-трудно, ако имах и късмет, трябва да кажа. Преди 2 години съвсем случайно разбрах за един курс за треньори в НСА.
И се записах. Даже последния ден преди началото си бях на две, дали изобщо да се хващам или не. Последния ден реших, че отивам и ще го изкарам този курс. 3 месеца. Там се запознах с страхотни хора. Разбира се, нали, целта беше да вземам, нали, този документ, за да мога да се занимавам като треньор, но господин Бенко Русев, пак ще му спомена името, но наистина той ме подтикна нали, по-сериозно да се захвана и в един момент, нали, той настояваше аз да поема от него щафетата в клуба, да започна аз да се занимавам с децата. Така че така започна всичко. Да, това е началото. Би ли ни разказал малко повече за този курс, който ти изкара като треньор, за хората, които срещна, за хората, които ти преподаваха и за самото усещане през цялото време? Колко продължи всъщност курса? Ако искаш, можеш да дадеш малко повече информация, освен ако не е тайна, нали, за колко струваше този курс, как се провеждаше и така нататък. Доста интересен курс беше, 3 месеца в София, събота и неделя трябваше да се пътува, нали, такъв един вид по-стегнат, събота и неделя по цял ден лекции, на обща тематика, нали, имаше и такива дисциплини като химия, физиология, нали, психология, мениджмънт, нали, от обща сфера и разбира се и шах. Срещнах се с много интересни хора от всякаква възраст, от цяла България, колеги треньори, които имаше и хора с вече богат опит като треньори, имаше и такива, които са млади, които тепърва искаха да станат треньори, да основат клубове. Даже доста от тях вече имат клубове, съвсем млади. И така, всяка събота и неделя се пътувах и го изкарах този курс. Това беше като преживяване, наистина много интересно, много вълнуващо беше за мен. Нещо различно да се откъсна от родния град. Добре, значи курсът за треньор свърши, ти получи сертификата и дойде време да започваш да се занимаваш с деца. Първото усещане е, когато дойдоха първите ти ученици, които вече ти си, как да кажем, буквално старши треньора в клуба. Идват първите деца, впечатлението ти, плюсовете и минусите, да се занимаваш с деца. Значи първия път няма да забравя, значи аз като дойдох тук в този клуб, те доста сега от тия неща, които са тук, ги нямаше. Буквално бяха 2-3 маси, дървени, без покривка, без нищо и тогава се занимавах само с едно момче. Родителите имаха доверие, нали, проявиха доверие към мене и ми дадоха възможността да се занимавам с него. Първият ми ученик, Илиян Добрянов. И така започна всичко. Така започна моят треньорски път. Всъщност, чрез своите ученици аз започнах да се развивам и себе си като треньор и като човек. Първата групичка, която имах, септември месец 23-та година, бяха 4 деца на първото събиране и си бях доста притеснен. Но в последствие, нали, всичко олекна ми и изобщо започнах да се работя така, както искам. Без никакво притеснение. Те децата са най-приятните за работа. Те ти прощават грешки, добри са към тебе и изобщо любвеобилни и така. Това е причината нещата да протекат в последствие по-лесно. Обичта на децата. Това е наистина нещо, което много ме зарежда. Мене лично.
Всички деца ли са добри? Искам да попитам. Ами, И по като принцип, ученици, и като... няма лоши деца. Има една приказка, че няма лоши деца, има лоши родители. Много съгласен съм. Сега, това, че някои деца проявяват по-сериозен характер, това е друг въпрос, нали? То се зависи от детето, но няма как, това е част от играта и трябва да се справяме и с това нещо. Ние сме, за това сме тук, длъжни сме да даваме най-доброто от себе си. Не може да пренебрегваме едни деца за сметка на други, нали, че едното дете има повече талант или е по-послушно, повече внимава и така нататък. Това е, трябва на всяко едно дете да се обръща внимание. Разкажи ми сега, как започна тази пропаганда в училищата? Как реши да започнеш да организираш турнири в самите училища? Сега аз трябваше да тръгна по училища, това беше неизбежно. Макар че трябва да се признае, че аз съм по-затворен тип така като човек, нали, никога не съм говорил пред хора, никога не съм бил в центъра на вниманието и в един момент трябваше да го направя това нещо. Първия път доста бях стреснат и стоях тук в клуба и някъде половин-един час, докато събера смелост да тръгна. Обаче като събрах смелост и после цял ден влизах по класове, говорих с учители и така тръгнаха нещата. И продължение на няколко дни беше доста интензивно в началото. Целта беше да направя групичка в отделни училища и, нали, колкото повече ученици обхвана, толкова по-добре. Имаше Сега, моята голяма амбиция беше все повече деца да се запалят по шаха и, нали, все още е. И смятам, че тогава бяха малко, сега все още са малко децата, които се занимават с шах. Специално тук в град Сливен. Най-вероятно и в България. Така че да, така започна всичко трудно, с лична моя бариера, която трябваше да преодолея. Обаче пък после като тръгнаха нещата и, както се казва, няма спиране. Кой беше първият турнир, който организира и кога се проведе той? Първият турнир, си спомням, това беше декември месец, коледен турнир в едно училище тук в Сливен, основно училище. Може да го кажеш, ако... Четвърто основно училище. Приятни хора, да съм го посещавал, да, интересни хора. Чудесно училище, аз съм бил там до 7-ми клас. Първо там отидах най-напред там, като, нали, все пак съм аз излязъл от това училище, познавам хората и бях направил вече 2 групички с деца, общо 20 деца в това училище. Занимавахме се 2 пъти в седмицата по 1 час и за Коледа направихме турнир. Сега, дано да не излъжа, но мисля, че към 50 деца се събраха, което си беше само от това училище. Нали, за мен е впечатляваща бройка. Абсолютно, да, съгласен. И нали, в интерес на истината и ръководството се отнесаха много добре към мене, приеха ме, нали, с отворени обятия и много добре стартираха нещата. Нали, първият ми турнир и за мен беше, нали, притеснение и сигурно съм направил и доста грешки, обаче няма как. Нали, всяко едно начало е такова. Сега, колкото знам, ти получаваш помощ от конкуренцията, както се казва, и от другия шахматен клуб. Разкажи ми как започна това партньорство между вас с господин Очков. Той също е дал интервю за този канал. И това, между другото, е нещо много така странно за България, защото обикновено това, което съм забелязал, че шахматните клубове в един град повече си пречат, не си помагат. Как се е получила тази връзка, как се казва, при вас? Ами аз, да ти кажа, доста похвали получавам, нали, ние като екип с господин Очков. Доста похвали получаваме от други колеги, че
Ние сме един от малкото случаи, в които има обединение между два клуба в един град. Аз ако не се лъжа, това е единствено. Не малкото е единствено. Може и да греша, но това, което съм срещал в другите градове, където съм бил. Да. Един от малкото със сигурност. Но да, като казваме конкуренция, трябва да сложим в кавички. Защото това е, нали, по-скоро симбиоза и сътрудничество между, така да кажем, между два коня, които теглят каруцата напред. Така че ние си помагаме с господин Очков, шах клуб Сините камъни, нали, да кажем. Страхотни успехи, има шампиони и много години вече работи. И така, смятам, че сме доста добре и Сливен се превърна в последните 1-2 години един от най-активните градове. Ако отворим сайта Chess Results, нашите турнири са доста често се случват. Аз наскоро го отварях и наистина са доста чести. Само искам да те попитам, смяташ ли, че вашите два клуба работят последния начин? Тоест, при теб идват децата, започват от АБ-то, ти ги обучаваш, когато стигнат едно друго ниво, преминават на обучение в другия клуб, ако бъркам. Сега по принцип, разбира се, другия клуб работи с по-напреднали деца, нали, той е и от повече години. Не бих казал, че точно по този начин. По-скоро смесено. Нали, при двамата има начинаещи и по-напреднали. Имало и трансфери на деца от единия клуб в другия. Да, нали, в това се изразява помощта. Сега най-доброто трябва да се вземе най-доброто решение за детето. Аз като виждам, че то може да му се помогне много повече от колегата, който има вече доста сериозен опит, нищо против нямам да го изпратя при него и съм го правил, както и той ми е изпращал пък други деца, които аз мога да им обърна повече внимание. Аз това имах предвид, че дали в случая в твоя клуб ти не залагаш на повече за популяризирането на шахмата, запалването на децата по самата игра, удоволствието от играта, а от другата страна там вече да се изграждат като шахматисти. Тоест при теб ги изграждаш като личности, запалваш любовта към шаха, там примерно да дигат нивото вече, да стигат едно състезателно ниво. Аз мисля, че това е в основата. Нали, преди всичко да бъдат запалени, да бъдат изградени като личности, като хора. Даже аз лично успехите ги слагам по-на заден план. Преди всичко е възпитанието на децата и мисля, че ние имаме голяма роля в това нещо. Нали, освен родителите. По-скоро не. Смятам, че всичко е според развитието. Аз съм още млад клуб, нали, при мен започват начинаещи деца, аз се развивам заедно с тях. Нали, не ме е срам да си призная, че аз самия не съм дорасъл да тренирам напреднали деца на високо ниво. Моите деца съм си ги хванал и си ги развивам и заедно с тях се развивам и аз. Ще те върна сега отново назад, преди да станеш треньор, шахматиста Константин Мацински. Разкажи ми за твоя най-така вълнуващ турнир или преживяване на турнир, който си спомняш от твоята активна шахматна кариера, както да се изразя. Нещо, което наистина не би забравил. Сега аз, както казах, не съм много силен шахматист и с големи успехи. Най-яркият ми спомен е още като дете в един детски турнир в Раднево. Тогава на детски турнир до 14 години мисля, че беше. 2016 година, тя даже купата е там горе, за тебе се намира. Ако искаш да покажем. Те бяха доста награди в това. Така, това е сребърната купа Контур Глобал. Така ли, Младица Изток? Ето е купата. Тук я показваме.
Така, ще се върнем обратно. И в този турнир, няма да го забравя този турнир, защото беше много емоционален за мен. Започнах турнира с реми, и то не срещу не толкова силен състезател. Обаче до края, като започнах от втория кръг и само победи. И направих 6,5 от 7. И особено емоционална беше последната партия, в която победих един мой конкурент тук от съседния град Ямбол. Сладка победа. Особено сладка беше, защото първо беше за победата в турнира и второ, това момче ме беше побеждавало вече 2 или 3 пъти. Аз много трудно играех срещу него. Точно в тая партия обаче някак си всичкото притеснение изчезна, получих някакво необяснимо вдъхновение и си го надиграх, ама чак на мене ме хареса. И наградата тогава беше страхотна в турнира, беше един страхотен таблет, голям, купа, мисля, че и парична награда имаше и още няколко неща, медал също огромен и за мен беше много емоционална победа. Това ще го запомня за цял живот. Иначе, спомняш ли си кой е най-силният шахматист, който си побеждавал? Най-силният сега в неофициална партия съм го побеждавал. Да кажем официалната, по-ще ми каза за в официална. Сега може и да излъжа, обаче нямам спомен да съм побеждавал някакъв титулуван шахматист. Но да кажем, сещам се за една партия в Бургас срещу един шахматист от Латвия. Над 2000 евро беше, където и двамата бяхме в цайтнот. Аз бях даже с пешка по-малко. Успях да обърна играта и спечелих. И пак е така запомняща се победа. Не знам, вероятно не знам колко е издържано като партия, но за мен беше емоционално. И кой си побеждал в неофициална партия сега? Неофициално съм побеждавал моя треньор Димитър Карапчански. И то мисля, че не един път съм го побеждавал. Той в един момент се отказа да играе с мене. Да, поради други причини, не поради тая. Но да, за мен е огромно постижение, защото това е титулуван шахматист, това е вице-световен шампион по кореспондентен шах. Отборно. Това малко хора го знаят, между другото. Аз вчера го научих с помощта на изкуствения интелект, което ни притичат. Доста информация получихме вчера допълнително и наистина, доколкото разбрах, той е единственият шампион на България и по кореспондентен и по практически шах. Да, мисля, че в откритото първенство на България, преди Мемориал Трингов, нали, той е турнир, който е при него. Той е шампион и вице-световен. Даже той интересен факт, който е споделял, че е имал неофициална партия с Анатолий Карпов. И то в годините, когато той беше някъде към 8... Не беше, защото не съм бил аз там, ама около 80-те години някъде. Когато е световен шампион. Преди това. Малко преди това. Да, мисля, че още това време Анатолий Карпов е световен шампион, мога нали аз да ти кажа, и вече губи титлата, ако не се лъжа, 85-та година от Каспаров, там с тези много така сериозни, един от мачовете, който се смята за един от най-великите двубоя на това. Исках сега пак да те върна отново към треньорството и да ми кажеш сега какво е отношението на родителите към треньора и понякога мешат ли се те в треньорската работа? Може да бъдеш искрен. Абсолютно искрен. Този канал е свободен, можеш спокойно да споделиш мнение. За мен това е номер едно, да си кажем истината в очите.
Сега, когато работиш с деца, независимо дали си учител, треньор или каквото ще да е, непременно трябва да работиш с родителите. Няма как. Има си родители, които се отнасят с много добро, нали, по много добър начин, но има и такива, които откровено, нали, се месят, има критики, има съвети, има изключвания на деца. Това е също част от нещата. Но аз, доколкото съм запознат, то в доста спортове го има това нещо, тъй че не се изненадвам. Не е много за мен. Сега аз по принцип исках да погледнем тази тема малко по-глобално, не в частен случай, нали, с тебе. Смяташ ли, че понякога родителите превишават правата си, когато отидат на някакви турнири, започват да, в смисъл, не са запознати с швейцарска система, примерно начин на точкуване, започват да смятат, че децата им са пренебрегнати, че жребий е нагласен, че правилата не са правилно написани, както се казва. Да. Разбират понякога повече от треньора. За тези неща исках да те попитам, забелязвал ли си, като, не само като треньор, а по принцип като човек, пряк участник и свидетел в поле на шахмат? Виж сега, аз не обичам да се фокусирам в негативното, обаче сега има го и това нещо. Нали, дори наскоро имах случай с родител, който има претенции, нали, към класиране. Те претенциите са най-вече към класиране, към допълнителни показатели, как се изчисляват. И лошото е, че съдията обира всичкия негативизъм и после и по Фейсбук се пише за, нали, хората много често не казват в очите, нали, какво мислят, после пишат по Фейсбук и по други социални мрежи. Не го одобрявам това нещо, защото все пак тия хора са професионалисти, нали, говоря за шахматните съдии, деятели и организатори. Те си дават всичката енергия и нерви да направят нещо за децата, нали, а родителите нямат нищо общо. Те не са професионалисти, те не са вътре в нещата и няма как да разбират в такава дълбочина. За мен тия претенции са, нали, да, трябва да се защитаваме интереса, винаги. Не трябва да отстъпваме, нали, това не е като българи в менталитета. Обаче трябва малко по-смирено и малко по-човешки. Трябва с разговор да се случват нещата. Ако нещо не ти е ясно, винаги можеш да попиташ и да ти бъде обяснено. Аз смятам, че няма никакъв проблем един съдия или организатор да седнете и да си поговорите, нали, за той да ти обясни какъв е казуса, нали, как се седят нещата и изобщо как се случват. В тая връзка ми се ще да споделя един положителен пример. Миналата година, лятото, на едно от изданията на Туида, имаше един прецедент, защото бяхме направили швейцарска система в 7 кръга, обаче бяха малък брой деца, около 10 или 12 деца. При такъв брой деца има риск последния кръг или един от последните кръгове да не може просто да има жреби. Програмата не може да направи жреби. Блокира един вид. Тогава главният съдия Боян Тонков седна с родителите, обсъдиха и се стигна до решение и всичко беше, нали, абсолютно за пример. Много спокойно протекоха нещата. Това е един положителен пример. И така, има и положителни, има и отрицателни примери. Сега, понеже ти си и треньор и съдия, и искам да ти задам въпрос като на съдия. Смяташ ли, че един жребий може да бъде манипулиран? Защото аз съм чувал за примери преди години от доказани съдии, които има слухове и съмнения, че са манипулирали жребий и то в турнири на високо ниво. Отборно първенство, републиканско първенство, турнира, който важи за градация, за покриване на норми
И ако смяташ, че е така, какво според теб трябва да бъде наказанието за такова деяние? Сега аз като човек, който съм работил с шахматния софтуер Swiss Manager, и този въпрос в интерес на истината съм го обсъждал и с колеги. Дали може да се манипулира жребий. Ако има някаква такава намеса ръчна в програмата, точно тя има възможност за такава намеса. Нали, препоръката е да се използва само в крайен случай, само при нали, форс-мажорни обстоятелства, но ако има нещо такова, то винаги излиза в турнирния файл в последствие и в Chess Results, този турнирен файл, който се качва, винаги това нещо ще се види. Тоест няма как да стане скрито покрито. Така че по-скоро не ми се вярва на високо ниво да има такива намеси, защото то много лесно се доказва и се показва. Все пак ако, нали, да кажем, съдията много не му дреме, направил го е това нещо, нали, ако трябва да се изразя с жаргон, нали, така, все пак направил го е това нещо, откриват го според тебе, какво трябва да бъде евентуално наказание за такова нещо? Определено не е редно това нещо. Все пак, нали, ако говорим за сериозен турнир, нали, това не е някакво градско първенство или пък даже и градско. Дори градско, да, все пак това е важен турнир, което е градско първенство. Да, нали, след като е важен турнир, не може един авторитетен съдия, нали, който се държи на името, да се позволя такова нещо. Просто сега то на теория има етична комисия и съдийска комисия и към двете федерации, доколкото съм запознат, и би трябвало, нали, тия комисии да се намесят в такъв случай. Ако е за сериозен държавен турнир или такъв, който има значение за класиране, за квоти, за ело, за такива неща. Но не би трябвало да се случва. Просто разчитам на човешката, нали, морала. Да, в крайна сметка морала. Да. Съжаление обаче, той понякога се изчерпва, напоследък при много хора е доста нисък, но това е една друга тема. Сега, да ми кажеш малко повече за твоите предпочитания, ти като човек, играл шах, сега обучава деца, да ми кажеш шахматни личности, на които се възхищаваш, любим шахматист, стилове, които ти се нравят. Разкажи малко повече, сега като фен на самата игра, да кажеш малко повече за твоите пристрастия. Значи един от първите, които мене лично ме е вдъхновявал, е Капабланка, третия световен шампион, с изключително изчистен позиционен стил. Нали, винаги съм се впечатлявал от този шахматист. И в началото на своето развитие винаги съм се учил от по-позиционни шахматисти. Капабланка, Карпов, Карлсен също бих казал. Разглеждал съм много партии, Ботвиник. Сега в последно време повече ме харесва, повече ме допада динамичния стил и по-такъв разбъркан, не хаотичен, ами по-нестандартен и по-нестандартни позиции. Тъй, че, нали, даже с риск тук малко да изненадам моя треньор и добър приятел господин Русев, но симпатизирам на младия Каспаров като стил на игра. Не знам дали има човек, който да не симпатизира на младия Каспаров. Значи то си има много сериозна позиционна основа в този стил, но като нестандартност, като комбинативност, това е впечатляващо за мен. Аз даже също искам да си споделя мнение. Много хора смятат, че Гари Каспаров, неговия стил е много неразбираем. В смисъл, аз даже като съм разглеждал партии, когато бях така, много вече възрастен юноша, да кажем, съм виждал комбинации, които ти не можеш да разбереш в рамките на 10 хода за какво става въпрос. Всъщност, каква е идеята. И едва след това почваш да виждаш някакви предимства, които евентуално може да се получи. Наистина съм съгласен с това, което каза.
Сега да ми кажеш малко повече за самия Константин Мацински, човека извън шахмата. Какво обичаш да правиш, когато не се занимаваш с шахмата? Разкажи ми семейство, приятели, родители, може да споделиш малко повече за себе си, да открехнеш, както се казва, вратата и да погледнат и любопитните. Ами аз по принцип много неща обичам да правя, но сега последните години, откакто се занимавам с треньорство, май повече се търся спокойствието и почивката. И мисля, че е нормално все пак след цял ден работа с деца. Но обичам да гледам футбол, обичам да гледам снукър. Кой ти е любимия играч на снукър? Рони. Да. Разбира се. Даже... Няма що точно да питам. Абсолютно. Сега ти си голям фен на футболен клуб Левски. Абсолютно. Знаем, обичаш футбола, следиш. Сега малко извън шахмата, да кажеш мнението ти за футболния клуб Левски. Сега, нали, тази година представяне, нали, да се казва, какво да очакват феновете на Левски за до година. Ами, какво да очакват, то сами аз не знам какво да очаквам, ама винаги, нали, това е било една емоция за мене, мачовете на любимия отбор, независимо в каква форма е, независимо дали печели или губи, просто това е, винаги е да седнеш, да гледаш матч, това те изважда от ежедневието, голямо разтоварване или пък натоварване. Зависи от резултата. Абсолютно. Да, някой път дали, може да съжалиш, че си гледал даден матч, обаче тая емоция е незаменима. Даже ще споделя, че съм чул, че някои хора, лекари, смятат, че футбол е вреден за здравето. Те и доста други неща са вредни за които са били. Така, ами сега понеже заговорихме за футбол и понеже сме все пак шахматен канал, искам да те попитам, стана въпрос за емоция. Добре, тази емоция от колективните спортове, футбола, как можем да я прехвърлим в шахмата? Защото в футбола ние знаем, там имаме, как се казва, клубна принадлежност. Всеки обича даден клуб. Нали. Ти обичаш футболен клуб Левски, хората, които ме познават, знаят моите пристрастия към този клуб, трети към трети и така нататък. Но в шахмата това нещо го няма. Защо го няма това нещо? Как можем да го прехвърлим, тъй като аз не знам някой да е фен, примерно, на шахматен клуб, примерно Нефтохимик или Бургас 64 или шахматен клуб Сините камъни или Интелект, ако не се състезава за този клуб, как можем да създадем такава емоция и да направим така, че, как се казва, да създадем и фен клубове на шахматните клубове? Ами, доста трудно е, защото тя самата игра предразполага към по-спокоен, уравновесен характер, нали, без фойерверки, без големи емоции, нали, няма скандирания, няма викове, няма, нали, просто всичко е в по-спокоен тон. Не знам честно казвам как може да има така емоция в шаха. Нали, те хората са повече фенове на отделни личности, на шахматисти и нали, може да се зарадваш за успеха на даден шахматист, примерно феновете на Магнус, ако той реши да се върне към световното първенство, биха били много щастливи. И защо не да направят някакво празненство по този случай. И аз ще участвам също. Аз също да. Ами, понеже сега един пример ще дам, когато България спечели европейската титла по шахмат за жени. Да. В България изведнъж много хора, включително когато Нургюл Селимова стигна финал за Световната купа, изведнъж много хора, които не се интересуват от шах, започнаха да се интересуват от представянето на Нургюл и да тръпнат, както се казва, последния кръг за партията на нашите момичета срещу Грузия.
Изведнъж една от националните телевизии обърна огромно внимание на отбора. Предполагам, разбира се, и с голямото влияние на господин Георги Градев, който определено смятам, че много помогна за по-големия интерес на медиите към българския шахмат. И как изведнъж един спокоен спорт, както ти казваш, нали, интелектуален спокоен спорт, изведнъж стана основна тема на деня или на близките няколко дни. Това е чудесен пример. Много често се говорим как само лоши неща ни обединяват. В този случай наистина едно позитивно нещо успя да ни обедини целия народ. Да бъдем, както ти каза, нали, хора дори, които не разбират толкова от шах и може и да не са играли шах, обаче се преживяват тая емоция и се чувстват горди от това нещо. Това е страхотно. Това е успеха на една личност, но той е за цяла България. В интерес на истината имаше и голямо медийно отразяване, нали, както ти каза, за разлика от други случаи, когато, нали, има големи успехи на българския шах или българския спорт като цяло, но може и да не разберем за тях. Наистина обърнаха този път сериозно внимание и то е абсолютно заслужено. Така че даже с приятели сме се говорили за това нещо, нали, вълнуваме се, следим партии, обсъждаме ходове даже. И голяма емоция. Така трябва да бъде. Това е страхотен пример, нещо добро да ни обедини, а не някаква трагедия, не нещо негативно, не протест, не нещо такова. Смяташ ли, че ако има повече така демонстративни срещи, които могат да се гледат от публика по ускорен шах и блиц, това би помогнало за динамизиране, както се казва, на самия шах и за по-голям интерес от неутралните зрители, защото в шахмата това е проблема, че само хора, които го играят и го разбират, могат да им е интересен, докато в другите спортове не е така. Знаеш, в футбол дори човек, който не разбира от футбол, той знае, че топката трябва да влезе във вратата и оттам идва емоцията. Да. Ами да, така е. Сега със сигурност шаха има нужда от още популяризация и още да се повиши интереса към шаха като нещо масово, като нещо изключително, като нещо, което може да бъде забавно, което дори, нали, с такива прояви, като, както ти каза, на по-къса контрола, с повече екшън, с повече емоция, дори интересно за гледане да стане. Трябва да се работи в тая посока и трябва да има и медийно отразяване, и защо не, нали, да се организират турнири. Това звучи повече като мечта, обаче да се организират турнири, които да бъдат предавани на живо в национален ефир и дет се вика да седнем с приятели, да гледаме и да си има емоция от това нещо. Аз също съм съгласен с теб, обаче тук стигаме до едно много неприятно нещо, което според мен убива интереса от шаха, както на децата, така и на хората, които не се интересуват от шах. Сега започват едни турнири с наградни фондове, които идват няколко майстора или гросмайстора, идват партиите, да кажем, петия или шестия кръг, започват те да се падат един срещу друг. Едни деца, които отскоро са започнат да играят шах и знаят, че този майстор, този гросмайстор са много силни, те са майстори, очакват да видят един сблъсък на титани и чакат партията с нетърпение. Партията започва и приключва точно след 2 минути с договорено реми на 10-тия ход, без игра и оттам нататъка какво правим ние? Ами да, за съжаление и това го има, нали, в турнирите, особено между по-силни състезатели, нали, с цел да се спестят усилия, с цел сигурност, нали, по-добре да направиш равен, отколкото да загубиш, нали, това е ясно. Ами за мен няма как да се избегне това нещо. Просто част от играта.
Смяташ ли обаче, че това нещо дърпа и самите шахматисти надолу, защото в крайна сметка те отвикват от сериозни битки. Тоест, знаеш как и в футбола, когато един шампионат, един отбор играе почти всеки мач на 100% играчите, те свикват на натоварвания, после постигат големи успехи. Същата работа е с шаха. Значи един майстор, който е свикнал да се хвърля само срещу слабаците, да ги бие, да взима точки, и когато дойде един равностоен съперник на него, той даже не се напъва, не мери никакви сили, както се казва, не излиза на нож да покаже, че е по-добрия. При него в случая няма спортната злоба, т.е. тук не е както да речем в Русия или почти навсякъде, както в Индия, да се види кой е по-добрия. Просто една конкуренция постоянна, лоялна, която да помага за развитието един от друг, както се казва, да се учат играчите и един от друг да се опитват да се надскачат. А тук става точно обратното. Смяташ ли, че това нещо по някакъв начин също дърпа шаха назад? Българския шах говори. За съжаление, от мои наблюдения, нали, лично мнение, повечето са на такова ниво. Нали, търсят такова нещо и според мен и затова младите играчи на България не играят във вътрешни турнири в страната. Нали, най-младите международни майстори, гросмайстори играят предимно навън. За съжаление, това е нивото. Целта, тя на такива оговорени ремита и такива турнири, тя не е цел развитие. Тя е цел по-скоро да се усвоят или някакви средства от турнира, финансови или просто, нали, да си разнообразим, нали, живота с това, нали, да поиграем малко шах, нали, без да се напълнем много. Нали... Да вземем едни пари без да се напълваме, които смятаме, че ни се полагат. Това също. Да, със сигурност не помага това нещо на българския шах. И, нали, амбицията, и както ти спомена... Просто тя се убива. Амбиция няма. Децата просто това нещо ги отблъсква, защото все едно, виж сега ние като футболни фенове излизат ЦСКА и Левски и изиграят един умрял матч, който завършва 0-0, без да се напълват, ние ще ги псуваме. Или да се договорят за равенство, предварително всичко е решено, 0-0, край. Но когато матча завърши 2-2 с Боеводеми, тогава всички ще имат ръкопляскане, така ще бъде, предполагам, и за шахмата. Да. Ами и ти, както спомена индийците, нали, ние сме много далеч да се сравняваме с тях, обаче виждаме как, нали, дори между свои, дори между приятели има много сериозна битка. И там борбата е за, как се казва, за всяка точица ело, за всяка половин точка и, как се казва, нали, да си над всички. Всеки е амбициран. Дори и по-старите. Аз точно, да, доколкото си спомням на шахматната олимпиада за мъже, ако греша, поправи ме, но май само Индия имаше два отбора мъжки, които се бореха даже на по-предната олимпиада. Вторият отбор на Индия имаше шанс да спечели олимпийската титла и се представи по-добре от първия отбор. Да. Значи за какво се говорим? За какво говорим, да. Ами това е начина да се развиваш, това е начина да си наистина на едно много високо ниво, нали, и да има една силна шахматна общност, като чисто шахматно ниво. И тя, нали, предполагам, че тя също се създава постоянна амбиция, т.е. лоялна конкуренция, съревнование, честно съревнование, излизаш за победа в дадена партия, искаш да покажеш, че си по-добър, побеждаваш, в смисъл търсиш да спечелиш турнира с победи, а не това там някой да ти... Сега, нали, това си е лично мое мнение, държа да отбележа, защото нали, аз съм много далеч да коментирам гросмайстори, нали, като ниво, изобщо, нали, така, не съм достоен да коментирам. Ние не коментираме на игра или стил, просто впечатление, просто лично мнение и така наблюдение. Но факт абсолютен, че младите играчи на България, Нургюл Салимова, Мартин Петров, Момчил Петков, не съм ги виждал да играят по опен турнири в България. Дори да са сериозни турнири.
Ти каза Мартин Петров, аз тук ще поправя, аз съм го виждал специално като... Последните години, преди години ходеше, в последните години не съм забелязал. Докато за Момчил Петков и за Нургюл наистина съм съгласен, даже Нургюл наскоро за мен специално тя стана шампионка, не гросмайстор Кирил Георгиев, защото той тогава представляваше друга федерация и не знам доколко е честно, нали, шахматист, представляваш друга национална федерация да става републикански шампион на България и затова смятам, че Нургюл Салимова трябваше да получи тази титла, когато игра за мъжете на републиканското. Тук просто ми прави впечатление, че Нургюл явно тя се развива и стига такова ниво, че не може да би и мъжете, които участват. А това за мен показва, че може би мъжете не тренират достатъчно и не участват в много така здрави битки помежду си. И един вид като че ли свалят нивото. Да, явно това е нивото. Ти не ми каза нищо за семейство, за родители, братя, сестри, имаш ли? Какво мислят те за това, че ти почна да се занимаваш и да тренираш шах и да станеш и треньор? Какво е тяхното мнение? Подкрепят ли те? Значи, преди всичко абсолютно ме подкрепят. Страшно благодарен съм на моите родители и цялото ми семейство, които са плътно зад мен. Абсолютна подкрепа получих от тях. Сега, в началото, трябва да си кажем, като всяко ново нещо, нали, бяха по-скептични към това нещо. Нали, идеята да съм треньор, да си изкарвам хляба с това нещо, малко трудно се прие и в началото, нали, не беше на сериозно. Обаче в последствие, нали, нещата като станаха по-сериозни, като видяха, че и аз, нали, имам успехи и започвам, нали, доста сериозно да се занимавам с това нещо, те самите се убедиха, нали, че това нещо е абсолютно легитимна професия и абсолютно нормална начин да си изкарваш парите и начин да живееш в България. Нали. Защото има малко, нали, поостарели разбиране, че ако не си нали, някъде на длъжност, някъде, ако нямаш, да кажем, трудов договор, нали, един вид нямаш сигурност и, нали, как се казва, музикант къща не храни. Да, това е, между другото ти кажа, по времето на соца много хора, нали, в спорта, един вид спорт се водеше аматьорски и просто един спортист беше зачислен към дадена група или там към дадена институция, към която се води на щат, получава заплата. Примерно даже, нали, връщаме се на футбола, на ЦСК Левски, на времето ЦСК хората са служители на армията, получават там читове заплати, Левски служители на полицията, там са зачислени като лейтенанти, капитани, нали, полицаи, които получават там заплатата си, а не като футболисти. Да. И може би това е останало, но пък от друга страна, сега българския шахмат, ти кажа, че няма много пари, от една страна са, може би, оправдани са техните притеснения, но вече ти... Сега зависи, ако си говорим за шахматист, нали, човек, който да се опитва само като състезател да се изкарва парите, е абсолютно невъзможно в България. То изобщо и световен мащаб е изключително трудно това нещо. Но като треньор за мен има много голяма перспектива това нещо. И ние имаме много на къде да се развиваме като организация, като модернизация и като качество, което да предаваме, нали, на децата, на родителите изобщо. Аз имах удоволствието да се срещна с един известен възпитаник на Националната спортна академия, испанския гросмайстор Иван Салгадо, който сподели доста интересни неща от своя опит, работа в Испания. Нали, той си има школа, която един вид е национална школа и изобщо страшно напред в треньорството, освен като състезател. Но той каза, най-простичко казано, шаха ще бъде една от най-хубавите професии в бъдеще. А защо не и в настояще?
просто има много хляб в това нещо, има супер потенциал за работа с деца. Така че, защо не? Понеже ти каза, шаха има бъдеще, шахматният треньор, обаче смяташ ли, че това бъдеще не се изразява в бъдеще на стандартния шах, а бъдещето е шах 960? Да, значи, да, както наблюдаваме все повече настъпва този шах 960. Аз преди 1-2 седмици, мисля, че за първи път играх такъв шах, доста ме хареса, но както виждаме, има все повече турнири на най-високо ниво са точно по такъв шах. Така че може да си мислим, че това е бъдещето. И в крайна сметка, стандартната шахматна позиция, тя е една от тези всички 960 възможни. Така че това е бъдещето, да. Да. Тоест, може да мисля кажеш, има 960 вида шах след време. Няма да е само. 960 начални позиции. Така. И така. Иначе, да те попитам, ти имаш ли друга професия, освен, колкото знам, нещо си завършил висше образование? Каква е твоята професия? Да, значи завърших за софтуерен инженер. Това ми е първата специалност, бакалавър. Много специалност, доста доходна. Доста, но аз май доста се откъснах от това нещо и честно казано не виждам как бих могъл да го работя в някакъв момент. Също така имам правоспособност за учител, нали, в средното образование, диплома за учител. В момента завършвам магистратура за начален учител също така. Нали, избрах си това нещо като, нали, заниманията с децата. Сметнах, че това е най-близко до мен в момента. И така, инженер, учител, съдия, треньор. Как се шегува един приятел, ако почна да се изреждам титлите, няма да ми стигне на тетрадка. Това е страхотно. Добре, накрая няколко думи. Константин Мацински след 10 години. Как си го представиш? След 10 години... Сега... Това са някакви мечти, но... Трябва да бъда откровен, нали? Искрен. Треньора Константин Мацински или софтуерния специалист? Треньора. Треньорът? Как си го представяш треньора след 10 години? Надявам се да бъда един успешен треньор и най-вече за мен успехите се измерват в възпитанието на децата, в това, което аз мога да им предам като човек. И защо не някой друг гросмайстор, който съм създал. Това е чудесно. И накрая ще помоля да направиш едно пожелание към всички, които обичат шахмата в България. Стандартно пожелавам да са живи и здрави и повече да обръщат внимание на позитивните неща, защото те са много. Да не обръщат внимание на дребни интриги и на негативното. Това е моето пожелание към тях. Това е чудесно пожелание. Значи аз много ти благодаря за това интервю. Смятам, че беше много интересно и ще бъде много интересно да се изгледа от хората. Пожелавам ти много здраве, много професионални успехи и наистина това, което си мечтаеш, хубаво да се сбъдне. Благодаря. Дами и господа, с нас беше Константин Мацински, а за вас отново това интервю направи Даниел Иванов за каналът Lucky Star в YouTube и страницата на Щастлива звезда ТВ във Facebook. Довиждане!